Здравейте всички, които ми гледате. Аз съм Luke 5991 и днес ще играем Mortal Kombat 9. Ще играем малко около, възможно колкото оценим. Ще играем с кой може да играем? Ще играем с Ще отдам на той. О, не, Кланчи, само не той. Барака ще играем. Аз не го знам Барака. Кога съм го знал защо? Той Барака е баталията, ама не. Да, ако клипът събере 2 лайка, ще направя поредица на Mortal Kombat 10. Защото за какво ми поредица, която няма да гледате. Така, 1, 2... О, добре, това назаде. О, бачкането! Баталията, бе! Аре, аз съм Барака! Аз съм като Кланчи! Телепортатор! О, добре, въртенето го разбрах. Ти експретор! Пак ю е! Лего ти! Аре! Шо! Лего са! Аз тъй! Сбих го с Барака, бе! Сбих го! Леся! Аре! Каза страхваш, бе! Защо няма да направя? Защо няма да направя? Направо! Аз съм ядъл! Спокойно! Спокойно! Пак! И много мразя при въртени слънче. Експрет! Как не можа да го вземеш, бе? Так, от знам. Направо цепи с параката. Аре? Аре? Не! Да! Барака. Порталия. Както ви казах, ако клипът събере 2 лайка, ще направя поредица. Да, това е на PlayStation. Затова снимам с телефон. И ето колко зле графиката. И сега ще събирам с най-отвратителното нещо на света. Казах ви, че това е баталия. О, как ме хвана, бе! Как хванах, бе? Значи приближава се. Аре! Не на мен, бе! За мен тези нара. Няма да ми правиш. Казах ви, че баталия е браталия. Казах ви, че е браталия. Ма големната бруталия. И седмици. О, мале. Казах ви, че Скорпион. При Скорпион никой не му знаеш къде може да се нападне. Защото Скорпион не е от нормалните. Не музва. Седи хит.
пука. Гадна е тази кука. Гледа го гледа. Всички изграждаш и всеки мат не ми пука. Стига това не ми пука. Ще го пи. Айде да представаш, защото нямам намерение да мълча. Yeah. На следващия час. Снимай за куката. Yeah. Не. О! Аз не мога да го правя цял ден. Аз съм много първа. Гледа го чисто. Ай, кажи ти сега как мога да го бия. Гледа. Най-после. Наравно кръв спи. Трябва много да внимавам. Бачи. Когда внимавам, аз умирам. Бой. Пока му гледам, бе. Бой. Бой. Постоя мой. Край, бе. Пускам се на... Намазай ми филията, аз знам това смок. Смок! Аз бях преди. Бруталя с смок. Ехо! Бях бруталята с смок. Смоки! Ето това смок. Това е другия ермак. Просто ако някой не го знае. Ай, този рун ти приключваме. Само този рун ти приключваме, защото нямам батерия. Не, всъщност трябва да си купим наистина. Така. Горе-долу направим. Казах ви, че това е музей. Кола, знаеш кое ти много ганда? Това просто той не може да се бухне. Само те мога да го бия. Той не може да се бухне. Бухнеш и няма ритник, и другия не може да го бухнеш. Как ме измаза. Мога да те намажа. Само е този рум. Ще разнообрази малко. Гледай сега, ти много брутално. Бруталическо. Гледай сега. Ще разнообразим. Как надо да видите. Докато не видите ексфритън. Казах ви, че е само този рунд. Извинете, но това беше от мен. Аз бях Лук 5991. Това беше Mortal Kombat. Не забравяйте, че ако тази поредица събере 2 лайка, ще започна. То по-скоро ако събере този клип 2 лайка, ще направя поредица. Абонирайте се, лайкнете този клип. И също така напишете коментар с кои герой да бъда и така нататък. Това беше от мен. Аз бях Лук 5991. И до